Добре дошли в моята инструкция за употреба на WordPress и по-конкретно за администриране на сайтът на Влахи, новият сайт на Влахи. Ето така, сега в момента това е сайтът в сегашният му полузавършен вид. И сега ще мина през повечето действия и административни действия и настройки. За да се влезе в административния панел, се натиска тук горе в адрес бара си пише wp-admin. Може и с и без черта след това. Enter. Ако до сега не сме се логвали, ще ни пита за юзер и парола. В случая вече аз съм се логвал, така че то помни. Ето това е административния панел. Така тук горе има разни шорткъти. Ето тук направо можеш да си видиш сайта извън панела. Тук казва, че трябва нещо да се апдейтва, в случая два плагина. След време и WordPress ще поиска да се самото ядро на сайта ще поиска да се апдейтне, но аз препоръчвам да не се цъкат тези, не и преди да се бекъпне цялата система на хост машината, което може би е добре да го прави някой спец. Така, и ето да започвам отгоре надолу. Пост. Това са публикациите, които в нашия случай са новините. Новините на сайта на Влахи. Ето това са съществуващите в момента пробни новини, които съм направил. Ето тук горе, като натиснем това, ще направим нова новина. Така, ето, това е екранът за управление на публикациите или новините в случая. Задаваме име, нова новина и текст. Алабала и така нататък. Това е тъй наречения, много беше сложно името на този едитор, но той на теория се предполага, че ще показва това, което се вижда наистина. Така че тук се пишат параграфи, могат да се пишат булети, може да се номерира, може да се подравнява текста, въобще всичко почти като на Word, само дето без досадните бъгове. Естествено има си особености, с които се налага всеки ползващ WordPress да си свикне. Така, тук могат да се добавят и картинки. Ето сега тук между Алабала и Аздълк Саяв ще добавим някаква снимка. Отиваме на Add Media, натискаме го. И тук сега ще ни зареди снимките, които имаме. Не знам защо не ги зарежда. Но как да е. Ще добавиме Upload Files, Select Files. Ще добавиме някакви файлове. Да видим сега нещо. Трябва да измисля някакви картинки. Ето моя картинка. Ще добавиме. Ето появиха се останалите, които вече са качвани. Всички тези вече са качени и системата си ги помни и ги показва. Така, след като сме избрали картинка, която да качим, тук можем да добавим допълнителни имена, разни заглавия, надписчета, които да излизат отдолу. Това на какъв език е, няма особено голямо значение в момента. Каква подредба, към какво линква би могло, към някакъв външен линк. Ако не се направи нищо, просто си линква към самата картинка или към нищо. И в какъв размер да се качи. Не е нужно да качваме в пълен размер, така че ние спокойно можем да изберем нещо по-малко. Ето, например, ето такъв 300 на нещо. В Insert into Post. Ето така се качи картинката. Сега, ето това Add Content Block, това се отнася, това е свързано с един плагин, който съм сложил и го ползвам, но няма сега да обяснявам как се ползва. Не е нужно да го ползвате. Аз съм го ползвал в един конкретен специфичен случай и толкова. Ето това е URL-ато, адресът на новият пост какъв ще бъде. Хубаво е да няма кирилици, защото иначе ще излиза, когато се вземе линк, ще излиза много дълго с един там кодировки, които могат няколко да се получи в крайна сметка няколко реда линк. Така че затова просто си добавяме някакъв нов. Правим си нещо на латиница просто
за да са по-красиви линковете. Така. Можем да видим всичко това как изглежда в текстов вариант, т.е. в HTML как изглежда, което в общи линии няма да ни е необходимо, освен ако не правим някакви по-специални извращения. Така. Идваме тук на публикуване. Можем да запазиме като чернова и да се върнем по-късно към тази публикация. Можем да дадем категория. В момента има само една категория и тя е новина. На този етап съм конфигурирал така сайта, че каквато и категория да се направи, почти няма значение. В момента просто не се съобразявам с категориите. Това си е категория новина. От тук могат да се добавят и нови категории. Ето тук може да си добавим нова категория. Например, категория обяви. И те даже биха могли да бъдат иерархично подредени. Но на този етап наистина препоръчвам да не се ръчка тук, освен ако не се реши да се ползват тия категории и тогава ще го нагласим да работят като хората. Откъсът може да се въведе някакъв текст, който да излиза на сайта, когато се показва само откъсът от новината с бутонче прочети още или в случая нямаме бутонче прочети още, но примерно като се натисне на заглавието се открива цялата новина. Когато това се ползва, това ще се появи в откъсът. Ако не се ползва, WordPress има собствен механизъм за правене на откъси, който в общи линии си работи, но примерно просто отрязва изречението до някъде. Може би не е перфектен, но пък мен лично не ме дразни особено много. Таговете също е механизъм, който в момента не съм заложил да се ползва. По-натам можем да почнем да го ползваме. Идеята е тук като отделни думички. Това са някакви нещо като маркери. Например, в тази новина става въпрос за Васко. За Васко с Space можем да добавим следващия таг, който примерно е, какво може да бъде, примерно храна. Не става въпрос за храна, но как да е. Просто да демонстрирам за какво става въпрос и да се добавят. Това са се получи един таг. Можем да добавим още един. Така. И така на всяка страница и публикация могат да се добавят такива тагове, които не е нужно да ги ползвам на този етап, защото просто не съм заложил в сайта никаква функционалност за тях. Можем и да ги махнем. Сега идваме до нещо важно и това е Featured Image. Можем да сложим картинка. Ето избираме същата картинка, която сложихме и в съдържанието. Избираме картинка, която да се отнася до поста. Тя не се появява никъде, като се чете поста. Но аз, примерно, бих могъл да я ползвам като човек, където съм направил сайта. Тя се ползва, когато, примерно, се прави отказ от новината. Може да се вземе тази картинка, ако е зададена и да се покаже като малка картинка, за да стане по-нагледно. Също така, тази картинка може да се ползва и в тази картинка би могла да излезе и ето тук в тази заглавка. Когато се отвори статия, ако тя има такава зададена картинка Featured Image, тя би могла да се отвори от тук. Тъй като все пак, може би не винаги ще искаме, и тъй като Featured Image в случай има две приложения. От една страна в откъсът, в краткият откъс на статията, от друга страна горе в заглавката, затова съм добавил ето този бутон, с който се избира дали да се използва и Featured Image в заглавката. Ако изключим, тук заглавката ще си върти слайдшоуто, което си е зададено. Ако я включим, статията ще показва ето това нещо вече. Ще показва тук този Featured Image. И сега, готови сме, публикуваме. Така, би трябвало да е готова тази новина и сега можем да я пуснем да видим как изглежда. Ето.
на WordPress си го е разширило и си го е клипнало и то по някакъв доста смислен начин тази картинка. Така че ето я как изглежда. Тук е текстът. Редактиране се появява само когато си логнат като администратор, иначе зипачите на сайта не го виждат. И ето сега можем да видим как изглежда откъсът. Ето тук в откъсът, ето това е целият текст на практика, защото е твърде кратък и тази въпросна картинка, която отново е тук. Сега ние мога да демонстрирам как като махна този бутон, като изключа бутона, използва Featured Image за главната на страницата и дам Update. View Post. Така. Ето вече тази нова новина. Тук горе вече си е стандартното слайдшоу. Но като се върнем на всичките новини, ето тук в тази иконка продължава да стои тя. Добре, нека се върнем сега отново към постът. Направо към всички постове, всички новини и да обърнем внимание на системата за двуезичност. Ето в момента имаме български и английски. Нова новина. Този чек означава, че това е статия на български. Ако искаме да добавиме двузичността се получава просто с дублиране на съдържанието на български и на английски. Затова ако искаме да добавим тази статия на английски, просто трябва да добавим нов пост, който ще знае, че той отговаря на този пост, но е на английски. И това става чрез този бутон. Натискаме плюс и директно се отваря нов пост, който ние почваме да си пишеме, който вече обаче си знае, че той се отнася за нова новина. Това е българския му вариант. Ето категорията е News, тя е на английски. На английски има от други категории. На български са едни, на английски са други. В общи линии системата за двуезичност дублира всичко. Все пак обаче Featured Image си е заредено. Нали, това улеснява. Така, даваме Publish и вече тази новина я имаме на английски. Тя ще се вижда само когато превключиме английския сайт. Ето така. Ето, поискахме да видим и директно се отвори сайтът на английски с тази новина. Като дадем на всички новини, виждаме тази новина на английски, българската новина си е само в българската версия. Така. Така да се върнем сега на... да се върнем в административния панел. Така, събитията. Ето тук е календара. Това е външен, така нареченото плагин, който не е перфектен, но мисля, че върши работа. Тази двузичност тук е измамна. Той не работи двузично, за съжаление. И тъй като зададеният език е български, това е по подразбиране езикът, така че просто пишеме статии на български на този етап и няма нужда да ги дублираме на английски. Естествено, в тази българска статия ние можем... Нека го отворим. В тази българска... Не, грешка. В тази българска статия... Ето това е статия на български. Естествено можем да пишем и на английски. Бихме могли да напишем и съдържанието, и заглавието. Ето така и на български и на английски, просто за да удовлетворим евентуално някакви международни гости, но на този етап този плагин не работи двуезично. Така, създаването на събитие е в общи линии същото като с пост, като с публикацията, но тук надолу вече можеш да зададеш кога е, дали е цял ден или от час до час, кои дни е. Може да зададеш и къде се намира, което в случая няма много голям смисъл да се ползва, но поне мястото може да се ползва. Веднъж като ползваш едно място, то ти го запомня. Линковете за картата също не ми харесва и не виждам много смисъл да се ползва. И въобще тези надолу информации също няма много смисъл да се ползват, тъй като в крайна сметка ние правим събития за нас, а не някакъв сайт с регистър на събития и такива неща. Добре, като гледам свършва времето на тази първа
презентация, така че ще има явно и втора част.